За да стартирате станцията TFMI, тя трябва първо да бъде свързана с интернет чрез вашата Wi-Fi мрежа. След това е необходима конфигурация на местоположението. Моля, имайте под ръка паролата на вашата мрежа. Отворете отделението за батерии на базовата станция. Свържете базовата станция с помощта на включения в комплекта адаптер и поставете 3 нови батерии с правилна полярност. След това натиснете и задръжте бутона на портала за 3 секунди. Вашата станция вече е в режим на точка за достъп. За да настроите станцията с смартфон, таблет или компютър, отворете настройките на Wi-Fi или управлението на мрежата и се свържете с станцията. Разпознавате станцията по името на мрежата, TFMED и идентификатора на станцията, който се състои от 9 различни цифри. За да настроите Wi-Fi връзката, отворете страницата mi.local на вашия смартфон, таблет или компютър чрез всеки интернет браузър. Изберете своята Wi-Fi връзка на страницата и въведете съответната парола. Потвърдете въведената стойност с Enter. Ако връзката е успешна, на станцията ще прозвучи сигнален тон. Символът Wi-Fi се показва непрекъснато, когато връзката е установена. Посетете онлайн портала, като въведете gotfa.me в адресната лента на всеки интернет браузър на вашия смартфон, таблет или компютър. Изберете Set Location, настройка на местоположението. Изследвайте инструкциите, за да настроите местоположението си. Станцията ще получи точния час и прогнозата за времето за съответното място. След като зададете местоположението, процедурата за стартиране на базовата станция е завършена.